Това видео цели да ви научи как да регистрирате вашите бъдещи членове. Някои от вас ще имат мрежа от хиляди потребители, но за да се случи това, трябва да преминем през първата стъпка, а тя е регистрацията на нашите нови членове. Когато стартираме, ние на субдомейн в регистрацията избираме как да се казва нашият сайт. Аз съм избрала моят сайт да се казва Памела Пенева и компанията знае, че така, чрез моя сайт, препоръката е моя. Написвам Памела Пенева .World Ventures, името на компанията, .biz и ми зарежда моята страница, моят сайт. Има два бутона, Login и Sign Up. Давам на оранжевия бутон Sign Up, за да запиша нов член, а за да вляза в моя бизнес сайт, давам на Login. В момента го правя от компютър и изглежда малко по-различно, отколкото когато е на телефон. Ако го правите от вашия телефон, горе вляво виждате едно човече, натискате върху него и ви се появяват двата бутона. В случая го правя от компютър. А за хората, на които е на български преведена, защото на някои хора им превежда от телефона или от компютъра директно сайтовете на български, двата бутона се казват влизане или вход и регистрация. Когато искате да регистрирате вашите членове, натискате на Sign Up или регистрация. Натискаме и ни презарежда в една следваща страница с много флагчета. Избираме Кипър, защото ние сме регистрирани към Кипър, клон на Кипър сме в момента и даваме на следващата стъпка. Ако обаче вие регистрирате някой ваш приятел, чийто флаг го има в самата страница, нека той избере своя собствен флаг. Както виждате, България не е сред флаговете в момента, затова избираме Кипър, защото сме регистрирани там в момента и имаме легален, активен адрес там. Даваме на следващата стъпка Continue или продължи и ни презарежда страницата на гръцки. За да се улесним, даваме горе на стрелкичката, правим сайта на английски, натискаме на English и ни презарежда цялата страница на английски. Нашият приятел иска да стартира. Избира Sign Up Fee, първото, задължително, за $99. Това ще е активно до 25 януари, докато е промоцията. И може да стартира Gold или Platinum за $99. Да предположим, че нашият приятел избира Gold. Маркираме Gold. Но той иска да бъде и бизнес представител. Ако не иска да бъде бизнес представител, не натискаме нищо друго. Но ако иска, отбелязваме отметката за бизнес представител също. И даваме продължи. Преминаваме към следващата стъпка, където избираме полът на нашия приятел. Ако той е мъж, избираме male, ако е жена, female. На full name, т.е. цялото име, избираме в първото поле, където трябва да въведем фамилията на нашия приятел. Това е американския стандарт и начин на попълване на имена и те не попълват първото име, а първо фамилията. Ако нашият приятел се казва Иван Атанасов, първо попълваме Атанасов, след това Иван на първо име и middle name, т.е. средно име, можем да пропуснем. Т.е. две имена са напълно достатъчни. След това минаваме на следващата стъпка на рождена дата или birth date. Поредността е следната. Първо е месеца, после деня и след това годината. Месецът в случая, да речем, е април, 04. 22 април, избираме 22. 1989. Продължаваме надолу и стигаме до полето Subdomain.
Това е как искаме да се казва нашият сайт. И в случая нашия приятел се казва Иван Атанасов и въвеждаме Иван Атанасов и проверяваме дали този сайт е свободен като име. Свободен е. Продължаваме нататък. И даваме Account Information. Информация за акаунта на потребителя. Той попълва своя имейл адрес. Който трябва да е валиден, защото там ще получи фактура за своето плащане и всички следващи новини. На второто поле имейла трябва да се повтори и продължаваме към паролата. На паролата трябва да имаме една главна буква, една малка буква, 6 цифри и някакъв знак. Въпросителен, удивителен, кльомба, запетая, без значение. И понеже нашия приятел се казва Иван, можем да направим следната парола. Голямо И, малко И, 1, 2, 3, 4, 5, 6, удивителен. И повтаряме и потвърждаваме паролата. Голямо И, малко И, 1, 2, 3, 4, 5, 6, удивителен. На Secret Question обикновено аз избирам първият въпрос. Къде си роден? Where were you born? И отговарям България или града, в който човекът е роден. На cell phone пишем номерът на човека, но с 2 нули. Например, моят номер е 089 367488. Ще го запиша така. 0089 367488. На Office Phone и на Home Phone не пишем нищо и отиваме на Mailing Address. Това е пощенски адрес, там където получавате пощата. И понеже ние сме регистрирани към Кипър, трябва да дадем кипърски адрес. Всеки, който регистрира своите приятели някъде извън Кипър, дава адреса, на който живеят техните приятели. Но понеже ние се регистрираме в Кипър, се регистрираме всички с един и същи адрес. И той е следният. Агиос Афанасиос 17C Антрея Макриде. Попълвате го. На Сити давате Лемесос, т.е. Лимасол. На Стейт избирате отново Лемесос. И на пощенски код пишете 4102. След това ни дава една отметка Same as Mailing Address. Натискаме върху нея и виждаме как надолу полетата се попълват сами. Единственото, което трябва да направим ние е да отметнем последната, да сложим тикче на последната отметка, за да светне нашия бутон Continue или продължи в синьо. Светва в синьо и продължаваме напред. Презареждане на стъпка номер 3. Показва ни първо кой пакет сме избрали, дали имаме бизнеса, колко е еднократното плащане и колко е на месец. В случая нашия приятел е избрал Gold, което е $57 на месец. Избрал е и бизнеса, който е $20 на месец и плаща еднократно $100 и $77 на месец. На Payment метод даваме карт, избираме карта, с която да платим.
работим само с Visa, MasterCard или American Express и автоматично на тази стъпка, на Name on Card, т.е. на името на картата, ви попълва името, което вие преди малко сте попълнили. Ако обаче искате да направите плащане с друга карта на друго име, просто триете името и пишете примерно, да речем, че човека иска да плати с моята карта. Памела Пенева. Кредит карт, тук пишем 16-цифрения код на картата. На CVV кода, това е кода най-отзад на картата, от другата страна, последните 3 цифри. И на Expiration Date, това е валидността на картата. До кога тази карта е валидна? До кой месец? Примерно до март 2020. И давате след това Save. След като дадете Save, аз в случая не съм въвела карта, за това ще натисна Хикс, но да предположим, че съм дала Save, то ви връща към тази стъпка и имате едни малки буквички, които трябва да попълните точно както са ви дадени. Попълваме ги и започваме да натискаме тикчетата. Те са 4 подред. 1, 2, 3, 4 и отиваме на един много дълъг текст, което са условията на компанията и трябва да скролнем, т.е. да стигнем до точка 28. Всъщност до края на текста, за да може нашият надпис да светне в синьо. Надписът е Checkout. Ако вие не сте скролнали текста до края, надписът стои сив. Ако не сте попълнили буквите или не сте дали 4 отметки, надписът отдолу Checkout, бутона стои сив. Когато вече направите всичко това, надписът става син и след като го натиснете, трябва да получите един надпис Congratulations, your enrollment was successful. Тоест, поздравления, вашето записване беше успешно. Ако ви изпише един червен надпис Do not honor, това означава, че или банката ви не приема тази транзакция и трябва да се свържете с банката, или няма достатъчно наличност в картата. Но в 90% от случаите, когато хората се регистрират, те знаят, че имат пари в картата и записването е успешно. Когато видите зеленият надпис, тогава вече може да скачате от щастие, да поздравите вашия приятел за това, че е стартирал в клуба и тогава му се дава неговото ID, неговия ID номер. Те са едни цифри точно след зеления надпис, които ще видите и вече ще помогнете на вашия приятел да продължи и да се забавлява. Така че, приятели, това е с което можах да ви помогна относно това как се записва нов член. Сигурна съм, че ви е било полезно, защото получавам всеки ден такива въпроси и вместо да отговаряме на всеки един по-отделно, реших, че е време да направим едно видео, където да покажем адреса в Кипър, пощенския код, какво трябва да попълним на номера, как се дават отметките и така нататък. Затова съм сигурна, че ви е било изключително много от полза и когато записвате вашите членове, е хубаво да им изпратите това видео, за да могат и те да знаят как да помогнат на своите приятели да стартират. Благодаря ви за отделеното време!